няма, ние молим се с мълчани, в очакване на този чуден миг, в който меден звън извън камбанен Исус възкръсна ще ни извести. И светлина от огън благодатен в души, в къщи ни ще принесем. И пред Исуса идола му златни глави с почит ние ще сведем. Христос възкресе, Христос възкресе за всички хора по света. И тиха радост ни донесе, любов и светлина, любов и светлина. А после с песни химни ще славим Спасителя и наши Божи Син. Велик ден е и Бог ни благославя, живот и здраве, здраве до амин. Христос възкресе, Христос възкресе за всички хора по света. И тиха радост ни донесе, любов и светлина, любов и светлина.